Айде! Оп, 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 оп. Вземи телефона. Не е там долу. Аз като дойда после, аз ще сляза тебе да снимам. Хубаво. Айде, поздрав от Банско. Оп, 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 оп. Дай газ! Дай газ! Така. Йоп! Браво! Дай 5 бе, това. Не, Дай 5. Дай 5. ще ми посина къвза. Какво? Не чух. По-силно че не чувам нещо, не можа да чуя лафа. Така да се учи, че е много отдъхан. Как? Благовест Томба. Спорта ли трябва? Да? Защо? Няма да се спусне по дървята. Защото къде е по-леко. Ей, мак, следващия епизод. На Томба. Браво, напред. Айде, браво. Оп, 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 оп. Айде, напред.